Господин Николов, завършите 2016 година, една година, която премина през доста интересно за вашия отбор. Много емоции преследваха Академик през 2016. Как я оценявате? Смятам, че 2016 година беше успешна за нашия клуб. В началото на годината, през втория полусезон на предишния сезон, намерихме своя облик на отбора. Започнахме да играем така, както се очаква от нашето ръководство и от спонсорите на отбора. След това се умяхме през лятото да свършим добра работа, да подготвим добър отбор за следващия сезон. И смятам, че настоящия сезон показва, че в момента добре си вършим работата и клуба, както и отбора, се развиват в правилна посока и се надяваме да продължиме този път, да нямаме резки движения назад. Със сигурност ще ни бъде трудно, но ще работим в тази посока. Как успяхте за такъв кратък период отбора да се промени напълно от тим, който се бори за влизане в плейофите, сега отбора е на четвърто място и вече всеки се съобразява с него в NBL. Нямате загуба през първия полусезон в Пловдив. Категорично след предишния сезон беше направен сериозен анализ в клуба, къде са допуснати грешки, къде можем да поправиме грешките. По време на селекцията, докато селектирахме отбора, търсихме играчи, които наистина ще ни вършат работа, и то не се съобразявахме само с спортно-техническите качества на играчите, но и с тяхните личностни качества. И вече в процеса на работа, в който започнахме през сезонната подготовка, се видя, че изграждаме един отбор, който има сили за нещо повече. Със сигурност голяма заслуга за това нещо имат целият клуб, хората, които работят в клуба, дори и тези, които не се виждат за обикновения зрител. Вярно е, че ние сме лицето на клуба, мъжкият отбор, но зад нас стоят доста хора, които ни помагат да си вършим добре работата. Голяма заслуга имат и играчите. Не спират да работят, не спират да вярват, че можем да постигнем нещо по-сериозно през този сезон. Вече си имаме доверие между играчи и тренерско ръководство с победите, които направихме. Така че за момента в отбора всичко е наред и след резултатите, които постигнахме до момента, вярваме и искаме да направим нещо по-сериозно през този сезон. За вас също беше много предизвикателство, тъй като през миналата година вие за първи път поехте отбор от NBL и то в доста критична част за Академик след загуба от Черноморец. Как възприехте новото амплуа като треньор вече в най-горното ниво на българския баскетбол NBL? Със сигурност ми е трудно и на мен, както на всеки един, който е в отбора. Добиваме със всеки матч увереност, учим се. Голяма степен се учим също и да всеки един в отбора да превъзмогне собственото си его в името на колектива. Старая се да го правя и аз, но вярвам в нещата, които правиме. Виждаме, че са правилни. Имаме и грешки, които трябва да поправяме. Аз също, като нормалните хора, има моменти, в които греша, но се стараем с играчите да си вярваме. Лично за мен това е най-важно, за да имаме добър колектив и добър отбор. Нашия отбор е съставен по такъв начин, че
както можем да победим всеки, то можем и да загубим всеки, ако излезнем от нашата ампула на отбор. През настоящия сезон нямате загуба в дома, след поредни двубоя. Победихте шампиона Лукова, носител на купата, руски спортист. Смятате ли, че ще успеете да продължите тази серия? Категорично вярваме. Със сигурност след слабия матч, който изиграхме в Ботевград, сме леко разколебани. Не очаквахме да изиграеме толкова слаб матч, но през тази седмица се подготвяме и тренираме единствено и само за победа и съм сигурен, че в събота ще продължиме успешната серия вкъщи. Виждам в играчите, че са готови за това нещо. Клубът има амбиция да посрещне турнир за купата на България в Пловдив. Решението ще стане ясно до, може би, до няколко дни. Ако се случи това, какво очаквате? Предполагам, че е доста интересно. За първи път, ако не се лъжа, Пловдив ще приеме финалите за турнир за купата на България. Ако се умеем да вземе домакинството на купата на България, няма да крия, че нашите амбиции ще са по-сериозни. Моите очаквания и желания ще е да играеме полуфинал. Със сигурност това е нещо, което ние сме длъжни да се опитаме да го направим. И то ще отговаря както на амбициите на нашето ръководство, така и на амбициите на нашите спонсори. И просто ние сме длъжни да опитаме да го направим това нещо. Привлякахте вчера и едно ново име, Димитър Димитров, познато име на българския баскетбол, пловдивчанин. Какво очаквате от него? Предполагам, че определено той ще вдигне класата на отбора. Категорично Митко ще вдигне класата на отбора. Това е един играч, който е в висока класа. Искам да му благодаря, че прие нашата оферта. Положих доста усилия да го убедя, че родния му клуб е правилното место в момента за него. Искам да му благодаря също, че пренебрегна доста по-високи оферти от други клубове. И се надявам, че с неговото привличане си изглеждаме още по-добре в предстоящите мачове. И кое ще пожелаете за остатъка от втория полусезон? И на кое място виждате Академик в края на класирането? До края на сезона си пожелавам играчите, ръководството, всички да са здрави, за да можем да вършим работата, която има нужда отбора. Пожелавам си да не преставаме да се трудиме, да вярваме, че можем да постигнем по-високи резултати и лично моите амбиции за този сезон са да завършим между първите четири.